Какао, да? Какао. Какао, да. Ти пияш ли закуската и какао ти приписи? Ще дойде. Всички майки идват. Да. Я да видя тук кой яде сега. Кой яде и кой не яде закуска. Айде да видя Физи и Емра, ядат ли закуската? А? Емра, айде яш закуската. Айде. Аха. Айде, бързо. Госпожо, да, айде ядем закуската, играйме, спием и си отиваме, да. Отиваме си. Всички. Тук. Чинийка да сладеш. Така. Сердар, обърни се напред и яш закуската. Айде. Има ли? Какво има вътре? Има ли саламче вътре? Има ли? А? Салам има ли вътре? Добро утро, Алекс. Бързо вземи едно столче. Ще го събличем, да. Бързо вземи едно столче, бързо. Нашето яде ли? Я да видя. Айде бързо. Рейлин? Иди. Дитко, измести се мъничко насам към Нази, да седне. Стани първо. Стани да изместим столчето. Така. Айде, Рейлин, да яде закуска. Виж, Назито пак ще те изпривари. Бързо яш. Бързо. Чакай закуска сега. Алекс. Приятна закуска. Има, да. Айде яш. Я да видя Сердар, яде ли закуска? Не, Сердар, не го отваряй, така го яш. Айде яш така. Браво.